Човекът, който отговаря за чистотата и обществените комуникации в Русе, за заместник кметът Орлин Лазаров, е гост на КИС 13. Добър ден! Добър ден, здравейте! Заедно решихме да се разходим в града и да видим как изглежда той през фотоокото на нашата камера. Затова започвам с първия си въпрос. Господин Лазаров, в първия учебен ден как изглеждат местата около училищата и детските заведения и могат ли да бъдат спокойни родителите за безопасността на децата си? Първо искам да честитя на всички деца, на всички ученици първия учебен ден, да им пожелая много здраве, много успехи в училище. Да, ние сме се постарали тяхните родители да са по-спокойни, изпращайки своите деца на училище. Затова виждате и тук, където снимаме, пред всяко едно училище, пред всяка една детска градина, друго заведение са изградени изкуствени неравности, които да забавят скоростта на преминаващите автомобили. Опреснихме маркировката, това го правим традиционно всяка година. Разбира се, и ще измием, за да им върви вода на децата. На много места вече започнахме да поставяме и светещи знаци. Може би сте забелязали в района на строителния техникум, в района на пресичането на много ученици към техникумите, професионални гимназии, както им казват сега, които се намират в района на подстанцията, срещу подстанцията има такива светещи знаци, пред училище Възраждане и сме поели ангажимент поетапно да ги поставяме на местата, където преминават много деца. 5 години ръководите най-тежкия ресор в община Русе. Как оценявате свършената работа в края на мандата? Да, действително ресорът, който аз отговарям, е най-тежкия в града. Много често се шегувам, че всичко, което излязат и видят хората от дома си, от офиса си, всичко това, което им харесва или не до там, за това всичко отговарям аз. Трудно е, проблемите са много, през годините се наслагали, не е работено продължително по тях. Истината е, че винаги казвам, ако ми трябват 100 парички да реша един проблем, те обикновено не достигат, обикновено имаме 20. Но хората оценяват това, което правим с парите, които разполагаме. Вярвам, че се стремим да разходваме средствата съвсем икономично и съвсем всяко паричка да си дойде на място. Направихме доста, примерно през нашия мандат почнахме да поставяме колчета по тротуарите, за да ги опазим един път от колите, които паркират от тях и в края на краищата да ги резервираме за тези, за които те са изградени, за пешеходци, което до голяма степен подобри и безопасността на тези хора да ни вървят по уличното платно, а просто наистина да се движат безопасно, без да имат прекосновение с автомобилите. Примерно подпомогнахме паркирането, създавайки зоните за кратковременно паркиране. Там знаете, че за облегчение на гражданите сме направили няколко начина на паркиране. Бяхме втория град след София, който пусна паркиране чрез кратки съобщения. Сега вече сме подготвили и талоните, които са за предварително да бъдат закупувани от гражданите. Удобства много създадахме. Сега даже и на сесията утре сме внесли един въпрос, за да облегчим и на инвалидите. Може би знаете, че до сега те паркираха безплатно, но бяха длъжни да носят решението от ТЕЛК и така нататък, ред документи. А сега вече с една карта, която е лична, инвалидна карта, те ще могат абсолютно безплатно да паркират на всички зони и не само на едно място, ако то е резервирано за инвалид, а на всяко място, където е свободно. Това го приехме, може би първи, да издадем тези карти по европейски образец и приехме не само за инвалидите от нашия град, както имаше и предложение. В края на краища един човек, който е ощетен по някакъв начин от съдбата, дойде от друг град, разбира се, че и той трябва да има тази възможност да паркира безплатно. Така че, мисля, че свършихме доста, но има да се прави още много. Какво не успяхте да направите за Русе и какво ви се иска да осъществите още? Вижте, иска ми се да има много по-добри връзки, много по-добра комуникация между кварталите, пътни артерии. Успяхме да направим първата част на Бозвели. Да, предстои и втората. Тук в момента се намираме, зад гърба ми е точно трасето на една нова връзка, която искаме да осъществим. Булевард Родина, квартал Родина, защото знаете, че е свързан само през Олимпа и през Прелеза.
така че нашите съграждани русенци да стигат по-бързо до центъра на нашия град. Да, той е в проект, в един голям проект, който аз ръководя към момента. Нашите консултанти подготвят документите и може би още в края на октомври и евентуално до март да бъде всичко готово да се кандидатства за финансиране. А именно тази връзка ще настояваме и за разширяване на булевард Потсдам, за да пренасочим движението от Липник, да разтварим малко потока, който е по Липник, за да изградим бус ленти, за да могат хората по-бързо да се предвиждат с обществения транспорт. Разбира се, работим и по трансграничните проекти, а там голямото нещо, което е заложено и което вече е в много напреднал стадии, е булевард Тутракан. Разширението на булевард Тутракан, практически удвояването на булевард Тутракан, за да дадем един наистина европейски вид, един хубав ход на нашия град. Красив ни е града и го заслужава, казвам го отново. Какво е нужно според вас, за да се поддържа чистотата около контейнерите и зелените площи и как ще се подобри цялостната инфраструктура на Русе? Можем да го разделим въпроса на няколко части. Около контейнерите чистотата, за да се поддържа, е въпрос само на контрол. Ние имаме изключен договор с фирми, които се поддържат чистотата на нашия град. За зелените площи и инфраструктурата е малко по-сложно. Най-нужно да има пари. За жалост, парите са 4 пъти по-малко от сравнение от преди 2 години. Затова може би и тази година и многото валежи не можахме да поддържаме в идеален вид зелените площи в нашия град. Въпреки това правим възможното, въпреки това се стремим да облагородим градската среда. Ето виждате, тук сме на една детска площадка, която отговаря напълно на изискванията на Европейския съюз, с ударопоглъщащото покритие, с новите съоръжения, съобразени за деца, за определена възрастова граница. Така че това е едно добро място, което ние успяхме да направим преди 2 години. Успяхме с цената на 560 хиляди лева, разбира се, но искаме така да бъде нашия град, искаме това да направим навсякъде, за да е приятно на русенци, да е удобно на русенци. За инфраструктурата може да се говори много, това е болния въпрос, не само в нашия град, а в цялата ни държава. Тя е достатъчно занемарена през годините, направихме много. Дигнахме нашето предприятие пътно поддържане и сигнализация, както се казваше, а сега комунални дейности, на едно добро ниво. Закупихме много нови машини, с които вече можем не само да изкърпваме дупки, а и да правим цялостно асфалтиране. Но когато не стигат парите, разбира се, че се налага и изкърпване. И за да може да се изкърпват по-големи площи, за да може да бъдат по-малко работници заети, конструирахме в предприятието един термокош, който е поставен върху един камион, за да може не хората от него с лопати да хвърлят асфалта, а подавайки лентовия транспортьор тази асфалтова смес, те да работят само на земята, става, разбира се, по-бързо, държи се топло асфалтовата смес, оттам се подобрява и качеството. Големия проблем в инфраструктурата не са само пътищата и тротуарите на нашия град. Затова вече поетапно почнахме да работим и по тротуарите, както ще видите в много райони на града. Казах ви преди малко, че поставихме и колчета, за да се опазват те, за да не се качват тежките автомобили върху тях, защото там е поставена настилка, колкото за пешеходци. Мъчим се да ги направим, мъчим се поетапно да реализираме всичко, но въпреки това се намират граждани, които паркират пак на тротуарите. За тях има репатриращ автомобил, за да могат да бъдат извозвани и да се мъчим да опазваме тази общинска собственост, тази собственост, която е на всички нас, на гражданите на нашия град. Екологията винаги е била приоритет за вас. В началото на разговора ни споменахте за енергоспестяващите методи. В каква посока са вижданията ви за опазване на средата в град като Русе? Да, по екологични проблеми работим много сериозно. Знаете, че закрихме всички селски сметища практически. Има още 2-3, които трябва да се закрият по проект. Така че в това направление мисля, че сме на едно добро ниво. Не само това, и чистотата на въздуха. Енергоспестяващите
технологии са нещо друго. Там може би сте видяли вече в началото на улица Борисово сме монтирали улично осветление, което вместо 150 ватови лампи е с 36 ватови. Да, LED диоди, това е новото, това е съвременното. Не може да направим целия град изведнъж, но ще се стремим по-малко да внедряваме тези технологии, за да постигнем една икономия от уличното осветление. Също така, високите технологии, за които говорим, са приоритет за нас, защото един път ще се опази примерно екологията, но от друга страна високотехнологичните производства са полето на изява на младите. Младите, които нашия университет подготвя добре, а по този начин може би ще се създадат това, което целим да направим, и работните места, които да задържат тези млади хора, да останат да живеят в града ни, да си отглеждат децата тук практически. Така че идеите ни са много. Имаше добра идея за откриване и на втори индустриален парк. Мисля, че през следващия мандат това може да бъде реализирано. Благодаря ви за това интервю, че направихте нас, зрителите на КИС 13, част от работата, която сте свършили, и равносметката, разбира се.